Здравейте, това е втора част и този път съм с Ева. И днес отново ще познаваме ефтино или скъпо, но правилата ще бъдат малко по-различни. Като нашия асистент ще ни дава ефтино или скъпо, като сякаш ще има право само на една папка от единия вид храна. Няма да знаем кой вид храна пробваме. Съответно, асистента може да иска да ни прецака и да ни даде и на двете нещо еднакво. Като точките накрая се броят, ако си познал, една точка с твоята гърба, ако не си, тъпо за теб. Който спечели, получава детско меню от Мага. Ще играем с такива неща на очите, за да не виждаме и започваме. Асистента! Ние ли трябва да питаме? Една чиния за нея ли е? Не, и за двете. Има две неща вътре. Има по едно парче. Това почва на вафля, добре. О, аз знам. Няма шанс. Как казваме резултата? Не е резултата, да има предположението. Добре, на 3. Това да смисъл само. Добре, на 3. 1, 2, 3. Морени. Ами, добре. Отварям, да? Отваряме ли? Не, аз първо моите парче ви вземах цялото. Аз не. Ти как ще разбереш какво си яла като взяде? Те ще ми кажа. Никой не знае. Ето, приближаваме. 100% моето беше морени. Да. Как се знаеш? Айде! Добре, 1 на 1. Много се притесних, че съм объркала морените с вафла чудо. Чакай да пробваме и вафла чудо. Асистентите да наядат реквизита, моля! Добре, да пробваме и сега вафлата чудо. Така че аз се ядох миналия ден, да ми реално. се струва да си купят ефтиното или скъпото. Тя не е различна, да. Те са много различни. Може би шоколада има супер различен. Там бие много на пастъци. Морени. Но морени е по-хубава. Не зависи от вкуса. Ти казваш, че зависи от вкуса. Ако искаш нещо по-шоколадово, морени. Ако искаш нещо по-ядко, вафла чудо. Морени. Много обратно. Окей. Добре. Давате ли неща? Защо ме прецака? Да. 100%. На 3, нали? Или 2, но... Едно. Истинско. Ефтиното. Така да е клевър. Да. Ти истинско ли взели? Да. Нахапнах съвсем. Къде го толкова късмет? Я да видим. Ще ви вземем от заплатата и момчета. Това е ужасно. Абсолютно твърдо не. Маля, не сме много шапи. Нали да съм объркала? Не. Да, отвратително е. Пробвай го, Не препоръчвам. да се по-добро. И сега ти си... Да, това лесно може да се познае. Бъдете щастливи хора, когато се взема тези. Добре, продължаваме с трети рунд. Ще разберем какво ни Да. дадат. Царевица. Аз само на допир мога да кажа, че съм на председател. Не знам как да го Мале, царевица след кросване, ужасно не мога да му усетя сам. Царевично е? Не знам. Не ми е гадно. Аз съм много такова. Да вземеш моята само. Добре, на 3. Глътна. Да. Казваме скъпо или ефтино. Добре. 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 1, 2, 3. Скъпо. Така, аз искам само да се обоснова. Царевичките бяха много малки и сравнително сочни. Докато мисля, че на ефтинджоса царевиците са много сухи и са по-големи, по-зърнести са. В същото време обаче нямаше много сос при мен. Което
Ето, те Тия са води по-малки. Теорията ми не върви. Ева е права, Мирка е грешна. Айде! Наистина ли? Ау! Той послевкус е отвратителен, Бе, бе. еднакви са. Ти как не го усети това? О, Глупости еднакви са. ужас. Ами теорията ми обаче е сравнително правилна. Чакай, глупости. Но тази царевица е ужасна. Абе, еднакви са, бе. Послевкус е отврат. Ами, значи, аз повеждам и вече резултата е 3-2. О, тук вече става труден рунда. Много труден. Добре. Знаете ли всъщност колко е трудно да познаеш от първия път? Добре, аз съм готова, мисля. Аз не. Няма да ти дам това. Чувствам се като Силвия на съвета. Не мога да го измисля. Помощ! Да не разберем, какво ще стане. Готова ли си? Добре. После ще се обусна вън. Добре. Да. 3, 2, 1, скъпо. Така, всъщност, това мляко, което пробвах, на мен лично въобще не ми хареса. Обаче, идеята е, че накрая има вкус на ферма, на такова на животни, на крави има вкус. И според мен ефтиното би ми допаднало повече, защото би било по-сладичко. Къде е твоето? Не. Това е ефтино. По-вкусно е. Моето беше по-структурирано. Да. Еми, твоето има повече вкус на ферма. Много тъжно. Има и текстура. Мирка е права. Не! Фермата! Резултатът се доближава вече. Реално, ако трябва да кажем, това има вкус много на истинско. Което не Ефтиното. очаква. Ефтиното има много вкус на истинско, но не е след като пробваш истинското. Айде познай сега. Истинското наистина си има вкус на ферма, но и това има вкус на ферма. Но и на външен вид се доближават. Там се чуват отзад звуци. Ето пак е спи. Така, може ли да поставите бисквитката по устата? Може краката. Не, защото така ще да, едните са по-дебели от другите. Тази е по-дебела от другата. Не знам колко е дебела твоята. Това беше вкусно, не знам обаче коя е. Аз се опитвам да пипам и да ги позная. Няма да пипаш моята. Не пипам твоята, моята си пипам. Обаче пипам мръвчетата. Добре, аз мисля, че... Добре. Ами, аз съм пробвам. Добре. 3, 2, 1. Скъпо. Не. Нито едната. Не. Където се Ужас. Не зареш много хубаво взети на бисквита. Няма да иска да, моля. Много е това. Това е скъпито. Аз нямаше да ги познавам. Моята беше дебеличка, да. И на вид не се различава много. Не знам дали фокусира, но... Мен ефтината по-ми харесва. Има ефтина. Има повече захар. Ефтината има сякаш вкус на мляко. Да, но такава ванилия малко. На ванилия, мляко, масло. Да, Ефтината си заслужава. Ефтината си заслужава и тук никой не печели точка. Но пък пробвахме вкусната бисквита. Ефтината беше готина, пък другата беше скучна просто. Това е много труден рунд. Аз по принцип крекери не ям. Не че... Не знам, никога не съм си ги взимала така по свое желание. Само като ме чертят. Брат. Добре. Може ли още едно? Да, и аз така. Да не дадете различно!
което не е много вкусно, ама мисля, че ще е скъпото просто, защото усещам парченцата са самче отгоре. Ама не ми е вкусно. За тебе е вкусно ли? Аз не обичам сам. Ами аз много. Добре. Да, 3, 2, 1. Ефтино. Папа. Знахме ли? Ева, знам. Айде! Знаех, че ще е скъпото. Знаех, но не беше вкусно, мамка му, не ми харесва. Да. Знаех, че е вкусно. Може ли от другото да го пробвам? И аз искам от ефтиното. Защо? Двете са гадни. Защо това? Ого, то това е Но много моето екстра, то бе. беше щупенко. Да, И затова си пак? помислих, че може да е. Да. Те са много по-вкусни. Да. Много по-вкусно. Те са безвкусни, Те реално. са гадни, да. Не така, че са гадни, ушите са само. И я там Аз съм тия повече усещам за това, май. Без съмнение. брат, не е честно да оригиналното да е гадно. Не е честно да губиш, нали? Ама такъв е живота. Да, е много. Добре, равносметка. Значи, кое беше по-вкусно? Ефтините крекери, ефтините бисквити бяха по-вкусни. Скъпата царевица, да кажем, че от терасата беше по-вкусна. Да, но не е някаква драматична разлика. Може би ако е голям количество тогава. Да, за мен скъпото кисело мляко беше по-добро, ама не мога да... Аз бих казала, че Различни си бяха. заслужава съотношението цена-качество. Мисля, че си заслужава. Да. Круасаните. Там може да Храните задължително скъпото. Да. По-друго ядохме нещо. Вафлата. Вафлата. А, да, аз съм заморени. В зависимост от това какви са ти предпочитанията. Дали предпочиташ шоколад или предпочиташ ядки. Айде, едно детско меню за мен. Играчката беше много яка. Играчката беше много яка. Беше много Това яка. е. Е така. Си тръгвам с победата. От тук. Става само с разочарованието и съвестите. Ами, това е. Може да спрем да досаждаме хората, добре. да кажем довиждане и така е. До скоро. Ако ви е харесало, палец нагоре. Бай! Аре. Чао.